помага на мнозина да се чувстват по-опуснати, по-уверени, да свалят момичета, също влияе позитивно и на някои девойки, да могат да се забавляват. Със сигурност обаче не влияе добре на шофирането, както и видяхте. Алкохолът е лош шофьор. Няма значение, че вие казвате, че не се чувствате пиян. МВР никога не е отчитало дали някой е пиян, а наличието на алкохол в кръвта. От 0,5 до 0,8 500 лева глоба. Сравнете го с таксито, което би ви излезло около 10 лева. От 0,8 до 1,2 е 1000 лева. А над 1,2 е престъпление. Видяхте ме да шофирам с 2,5 промила алкохол с тези очила, които добавят промилите. Е, катастрофирах няколко пъти, натъртих си брутално ребрата и до вечера трябва да се обяснявам на приятелката ми откъде са тия изпълнения. Така че следващия път, когато решите да шофирате, не слагайте пияните очила. Служете обикновените слънчеви очила. Изчакайте из чата, защото докато пишете, не гледате върху пътя. Има време да изпратите съобщението си. Ако е толкова важно, има толкова съвременни методи да говорите по мобилния телефон, докато и двете ви ръце са върху плана, а очите ви върху пътя. По същия начин и с аксесуарите като очила. Има време да ги сложите, както и с навигация. Това са последствията, когато разхождам пеша с 2,5 промила алкохол. Представете си, когато управлявате еднотонна машина, в която освен вие сте и семейството, както и стотици други срещу вас на пътя. Затова не шофирайте пияни, тъй като видях клатушката си. Погледът е замъглен. Чувството е отвратително.